Децата са изключително информирани, но не винаги в правилната посока. Това каза лекторът Невена Цветанова. Тя е акушерка в родилното отделение във Велико Търново и от 6 години се занимава с рисковото поведение сред подрастващите като член на Алианса на българските акушерки. Това, което аз ще им кажа, не е нищо ново, за съжаление, но ще ги оставя сами да направят своят избор. Аз ще им покажа снимки на един наркоман и на един нормален човек, който не употребява наркотици, и нека те сами да изберат. Аз мисля, че те ще направят правилен избор. Това е хубаво училище, учителите са на ниво и много добре така си знаят нещата. Четвърти А и четвърти Б клас на Средното общо образователно училище Емилиан Станев работят по проект Успех, разказа преподавателката Сена Димова. Нашия клас работи по проект Успех, нарича се СОС Здраве. И във връзка с проекта, ние освен спешна помощ, която трябва да се окаже в различни ситуации, имаме включена и темата за борба с тютюнопушене, борба с наркоманията. Аз смятам, че децата от ранна детска възраст трябва да бъдат обучени, да бъдат наясно защо и каква опасност крие наркоманията и тютюнопушенето още от ранна детска възраст. За да се роди здраво детенце, то трябва да има здрави родители, каза на мълчуганите акушерката. Живей без риск, живей безопасно беше наречен урокът. И нека днешния ни урок да мине от мотото живей без риск, живей безопасно, живей както трябва. Ето защо аз съм си кръстила днешния урок внимание, високо напрежение, опасно за живота. Лекторът Невена Цветанова говори на четвъртокласниците и за изкушението, което представляват цигарите, алкохолът и наркотиците, както и за риска при сърфирането в интернет.